който създаде човекът по своят образ и подобие. Тази сутрин ние се кланяме пред Бог. Тази сутрин ние идваме да чуем гласът Му и наистина Господ Бог тази сутрин ще ни съветва. Като църква, която сме на Бог. Иска, ако ние имаме мъдър Бог, така и църквата Христова трябва да бъде мъдра, за да служим на живият Бог. И днес Бог съветва семейството, църквата, как да служи на Бог. Защото днес има причина. Причината, която наистина Божий Бог иска да бъдем по-мъдри и разумни през живият Бог. Ако обичате, нека се справим. Тази сутрин ще се послужим от Словото на Бога. Ефесяни 5 глава от 22 стих до 33 стих. Ще прочета два стиха, за да може да седнете и да слушате добре Божието Слово и да ви държа прави. Жени, покорявайте се на своите мъже, както на Господа, защото мъжът е главата на жената, както и Христос е главата на църквата, и Той е спасил и тялото й. Ако обичате, нека седнем. Но както църквата се покорява на Христос, така и жените нека се покоряват във всичко на своите мъже. Мъже, любете жените си, защото и Христос възлюби църквата си и предаде себе си за нея, за да я освети, за да я очисти с водно умиване чрез Словото, за да я представи за себе си славна църква, без петно, без бръчка или нито подобие, но да бъде свята и непорочна. Така се дължи, така и длъжни сте, мъже, да любите жените си, както своето си тяло. Който люби жена си, люби себе си, защото никой никога не е намразил своето си тяло, а го храни и се грижи за него, както Христос за църквата. Понеже сте части от Негото тяло и от Неговата плът и от Неговите кости, затова ще остави човек баща си и майка си, ще се привържи към жена си и двамата ще бъдат една плът. Това е велика тайна, но аз говоря така за църквата и за Христос. Но и вие, всички от вас, да любят своите си жени, както себе си, а жената да се бои от мъжа си. Амин. Вижте, това слово не е случайно тази сутрин, точно на 8 марта. Обърнете внимание, Бог тази сутрин, брати и сестри, не съветва като църква. И не само църквата си, но и съветва, брати и сестри, и семействата. Има причина, за да съветва Христос днес това слово да се проповядва. Има причина. И знаете ли коя е причината? Както в дните на Ной. Имаше голямо беззаконие, както през дните, мога да кажем, на Лот, Содом и Гомор. Така и последно време, брати и сестри, виждаме, семейства се разделят. Семейство изоставят децата си. И Бог ни съветва тази сутрин и ни казва, всяка жена да обича мъжа си и да се покорява на мъжа си. За да живеем, брати и сестри, през живият Господ. Както Христос даде живота си за църквата.
Защото Божието Слово казва, Бог толкова възлюби света, че даде своят еднороден син да не погине той един, който вярва, но да има вечен живот. Обърнете внимание, тази сутрин това слово не е случайно слово, а това слово е допредително слово. Допреждава жената, допреждава мъжа как трябва да живеят семейно. За да могат, брати и сестри, Бог очаква една славна църква. Църква, която е без петно. Църква, която е очистена, която да влезе в Божието царство. Защото Словото на Бог казва, нищо нечисто няма да влезе в небето. Затова Бог ме съветва тази сутрин. И обърнете внимание, брати и сестри, тази сутрин ще чета само 2 стиха и да размещаваме върху тях. Ефесяните 5:25 казва така: мъже, обичайте жените си, както Христос възлюби църквата и предаде себе си за нея. Мога да се обърна към нашите братя, как обичат своите си жени. Дори да предадат себе си за нея. И дава пример, както Христос възлюби църквата и предаде себе си, отиде на кръста, умря заради църквата. Даде живота си, проля кръвта си, невинната си кръв заради църквата. И втория стих, който ни казва същата глава, 33 стих. Но и вие, всеки до един, да люби своята си жена, както себе си, а жената да се бои от мъжа си. Вижте, брати и сестри, ако искаме да живеем един живот, благословен живот, Божието Слово ни учи като семейство какви трябва да бъдем не само в църквата, а какви трябва да бъдем, брати и сестри, в дома си. Какви трябва да бъдем, мога да кажа, брати и сестри, в обществото, което могат да видят не нас, а да видят Христос в нас. Божието Слово иска да ни каже, брати и сестри, днес ние възпоменаваме духовното творение на жената. Вижте колко трябва да бъдем благодарни, защото Бог, когато създаде човека и приведе всичко при човека, но нямаше за него подходящ другар. И Божието Слово иска да ни каже тази сутрин в Битие 1 глава, в 27 стих, но Бог създаде човекът по своят образ и подобие, го създаде мъжко и женски пол ги създаде. Бог създаде мъжа и жената. За да, брати и сестри, да живеят един, мога да кажа, живот. Живот, който е в Господа. Създаденето на мъжа. Има разлика създаденето на жената, има разлика създаденето на мъжа. Първото нещо, създаденото на мъжа. Битие 2:7. А Господ образува човека от пръст и земята и дъхна в ноздрите му жизнено дихание и той стана жива душа. Ето можем да погледнем как Бог създаде човека. Как Бог създаде мъжа. Защото, брати и сестри, знаем, че от пръста е зад и в пръста трябва да се върне. И второто нещо ни казваше направенето на жената. Бог създаде мъжа, но жената не беше създадена, а Бог я направи. Обърнете внимание, има голяма разлика Бог да създаде човека, а след това за жената казва, той е направил жената. Битие 2, 21 и 22. Там ни казва, защото може би жената е по-чувствителна от мъжа, защото
първичната суровина, от която бе направена. Мъжът бе направен от пръст, а жената направено от реброто на мъжа. Ето защо жените сте днес по-чувствителни от мъжа. По някой път, когато отидем някъде на гости, винаги съпругата доближава събуи обувките си. Те са по-чувствителни, за да могат, брати и сестри, наистина са по-чувствителни, мога да кажа, във всичко. Характерът на жената. Характерната черта на жената, първото нещо, което искам да погледнем, как света гледа на жената. Не света, не църквата, не е Бог, а света как гледа на жената. Света, брате, си използва тялото на жената за рекламна цел, за реклама, за търговия в вестници, за списанията, за дрехи, модел на дрехите. Ето света как използва жената днес. Как християнина гледа на жената. Днес ние трябва да погледнем жената с друго око, с християнско око, защото се казва, че като олицетворение, жената е като олицетворение на вярата, на любовта, на гостолюбието, на грижите, на закрилята. Ето как трябва да погледнем днес към тази жена. Понеже жената се грижи за семейството. Вижте, жената, християнина, трябва да погледне към тази жена, която жена има вяра в Бог. Има любов в себе си за живият Господ. И как Божието Слово гледа на жената. Обърнете внимание, Битие 1.27 казва, жената е човек за Бог. Бог е създал жената за себе си. Тя е създадена за Бога, за да се грижи, брати и сестри, за да може да се моли за семейството си. Второто нещо, тя бе славата на мъжа. Тя е слава на мъжа в 1 Коринтияно. Се казва, брати и сестри, 11 глава 7 стих. Защото жената не трябва да покрива главата, защото мъжа не трябва да покрива главата си, понеже преобраз и слава на Бога, а жената е славата на мъжа. Ето защо. Вижте, мъжът е славата, мога да кажа, жената е славата, понеже мъжът е главата. И Божието Слово продължава в Притчи 12.4. Добродетелната жена е венец на мъжа си. Или се казва, кой може да намери добродетелна жена? Тя е по-скъпоценна от скъпоценните камъни. Днес иска да каже Господ, кой може да намери, или иска да каже, такава жена се търси. Добродетелна жена. И Божието Слово, брати и сестри, на трето място казва, че тя е майка. Жената е майка. И човек наименува жена си Ева, което е живот. Защото тя беше майка на всички живи през онова време. Тя беше майка за всички живи. Дори и за животните. Вижте, Божието Слово иска да ни каже тази сутрин, тя е отробата, чрез която се изпълва Божите пророчества. Знаем, че чрез Мария, девицата Мария, Бог изпълни наистина всички пророчества, като спрати своят възлюбен син. Божието Слово иска да ни каже тази сутрин служението на жената. Бог е дал не само служение на мъжа, а Бог е дал и служение на жената. Обърнете внимание служението на жената в семейството. Всяка жена има служение в семейството си.
строителът на семейството. В Притчи 14, първия стих казва: всяка мъдра жена съгражда дома си, а неразумната го събаря със своите си собствени ръце. Всяка жена трябва да гради дома си. Вижте, братци, мъжът е доставчик, а жената е строител. Мъжът може да носи, но жената подрежда стаята, подрежда къщата. Тя е като строител. Вижте, брат и сестри, Божието Слово казва: жената. Какво е жената, която трябва днес да се цени? Жената е като котва в семейният кораб. Вижте, тя събира децата, тя събира семейството, тя е като котва. Един кораб, когато трябва да се движи и трябва да спре някъде, пуска се, брат и сестри, една котва, която кораба спира. Така и жената е като котва, която спира семейството си на едно място. Да, братци, жената е слънцето на слънчевата система, която наречена семейство. Тя трябва да огрява вътре в семейството си. Като слънчева система, който топли. Виждаме, когато излезе слънцето, топли, брат и сестри, всичко около себе си. Така и жената трябва, брат и сестри, да топли, мога да кажа, семейството си. Няма човек в света, който да е бил повече часови или караул нощно време от жената. В безседните нощи на майката. Знам, че винаги, когато децата посред нощ дигат температура или трябва да ги завива, сутринта трябва да стане рано, за да готви. Обърнете внимание, че Бог иска да каже: ние, мъжете, служим по 2 години казармата, а жените служат цял живот за децата си. Затова ние трябва да ги обичаме и да ги уважаваме и да се грижим за тях, казва Божието Слово. Жената е като лоза. Лозата, която мога да кажа, братци, дава плода си. В Псалом 128, 3 стих казва: жена ти ще бъде като плодоносна лоза сред дома ти. За какво? За почивка и за храна. Тя ще, братци, когато си дойдеш от къщи, тя трябва да ти приготви почивката. Не да те ядосва, не да се кара, не да вика, а, брати и сестри, дори да приготви храна. Ето защо жената днес е денът, който да чуе Божието Слово. За всеки добър мъж стои добрата жена. Вижте, братци, за всяко добро дете стои добрата майка. Винаги майката наставлява децата си. Като отидеш на училище, като отидеш някъде, внимавай да не говориш това. Винаги тя е добрата учителка, която може да учи децата си. За всеки добър дом стои добрата домакиня. Вижте, тази сутрин жената Бога да каже, че, брат и сестри, наистина Бог иска да каже, че колко може жената да служи на семейството си, да служи на Бога. Жената е учителка в къщи, на училище, в обществото и в църквата. Искам да се обърна към старите жени. Към старите жени, които мислят, че те са вече стари и за нищо не са. Не. Вижте, Бог се обръща тази сутрин към най-възрастните жени. Какво се казва Божието Слово, брати и сестри? В Тимотей 2:4 казва: за да учат младите жени да обичат мъжете си и да обичат децата си. Винаги, когато се види някой младо момиче,
възрастни жени трябва да ги наставлява. Не очите им да бъдат навън, в този свят, а очите им да бъдат в семейството. Ето защо Бог дори избира и, мога да кажа, брати и сестри, и възрастните жени, които трябва да работят в Божието дело в църквата. Служението на жената в църквата. В Лука 10, 38, 42 ни дава като добър пример за самарянката. За всяка добра църква стои добрата християнка. И ако днес имаме добро слово, то се дължи на всички сестри, които се молят. Тази сутрин да има добро слово. И всеки ден да има добро слово. Зависи ви от вас дали ще има добро слово или няма да има добро слово. Защото като дойдете да се молите за Божието присъствие, да се молите да има храна, всеки ден храна, която да се храни не тялото ни, а да се храни душата ни. Библейските образи на жени, ще кажа няколко примера от Библията, библейски образи. И това е първата Ана. Знаете за Ана, която наистина, когато навършиха 3 години на Самуилчо, тя го остави молитвения дом да служи на Бог. Една жена наскърбена, една жена, мога да кажа, наранена от своите си противници. А Бог я описва тази сутрин като една християнка, която и описва Божието Слово и се проповядва за нея. Същото иска да каже библейски образ на жената Рут, когато мъжа й почина и свекърва и каза: аз нямам други деца, можеш свободна си да се отидеш. А тя каза: твоят Бог ще бъде и моят Бог. Твоят дом ще бъде и моят дом. Вижте, този сутрин Божието Слово ни казва, че има в църквата служители и сестри, които служат на Бога. Има още една сестра, която описва за Лидия. В Деяния на апостолите 16 глава 14 стих. Вижте, брат, 14 стих. Там се казва, брати и сестри, продавачката на мореви плодове. Или, брати и сестри, тя продаваше плодове и помагаше на църквата, но когато продаваше плодовете, брати и сестри, тя чу за апостол Павел, който проповядваше Божието Слово. И тя помагаше на светиите, като кърпеше дрехите им. Обърнете внимание, днес трябва да имаме сестри, които са отдадени на Бог, да се отдадат на живият Господ. Жената с голямата вяра. Матея 15 глава 22 до 28 стих се казва: жената с кръвотечението. Днес жените могат да имат голяма вяра, като тази жена, която имаше кръвотечение. Ако се допре до Бог, аз ще целия. Исус се обърна и каза: кой се допре до мен? Тя разтрепенена паднала пред Бога и, брати и сестри, изяви, че наистина тя се докосна до Бога. И Бог каза: жено, имаш голяма вяра. Отиди си. Тази сутрин, сестри, имате вяра да доведете мъжете си на покаяние. Сестрите трябва да имат вяра да доведат децата си молитвения дом, да се спасяват пред Бога. Тук описва жената с голямата вяра. Жената на милостинята. Обърнете внимание, Деяния на апостолите, 9 глава, 38 стих, се говори за Тавита или Сарна, която помагаше на светиите. И днес църквата ни трябва да има не само духовни брати, а трябва да има и духовни сестри. Сестри да милеят за Божието дело. Сестри да помагат както домовете си,
Така и Божието Слово описва. Добродетелната жена. Вижте, братци, в Притчи 31 от 10 до 31 стих говори, кой може да намери добродетелна жена? Нека да имаме толкова много добродетелни жени в църквата, защото имаме нужди от тяхните молитви. Имаме нужда, както днес вярвам, че до Възкресение Христово ние се молим с поси молитва. И който днес в поси молитва, Бог да го благослови. И никога да не забравяме до 12 другия месец, до Велик ден ние сме на поси молитва за какво? Бог да дойде нови души на покаяние. Ние се молим Бог да изцелява, Бог да благославя. Ние се молим за Божието дело, да излее духа си последно време и всеки да почувства Божието присъствие. И знаете ли, когато изброих с тези всички неща за жената, обърнете внимание, искам да кажа заплатата на жената. Жената заслужава заплата. Както братята работят и получават заплати. Така всяка жена, казвам всяка жена, която е молитвеният дом, всяка жена, която в семейството си, тя заслужава заплата. И нека да обърнем внимание. Жената е единствена в света, който работи пред целия си живот. Няма ден, няма нощ. Жената винаги на крака. Дали ще пере, дали ще готви, дали ще гледа децата, дали има някаква друга работа. Вижте, брати и сестри, жената работи пред целия си свой живот. И наистина не на нормален ден. Какво означава? Например, братята, които работят на 8 часа. Има някой работи на смени по 12 часа. Но дойде ли минали 12 часа или 8 часа, той спира и се отива на работа. Но жената няма за нея час. Когато детето дигне температура, ако ще и 3 часа да бъде, тя ни казва нека да се съмни. Нека да стане 7 часа. А веднага, като мога да кажа, братци, като орел, ди на своите си пилци. Жената е най-ниско заплатен работник. А работи най-много от всички. Но за нея няма заплата. Обърнете внимание, жената извършва най-непризнателният труд. А най-много тя се труди. Но нейният труд, дали някой го вчита? Вижте, братя и сестри, жената работи, каза, цял живот. С деца, с мъже, с трудности. Дори има жени, които отиват на работа, Бог да ги благославя. Но и си гледа задълженията, които са в църквата и в къщи. Тя си ляга най-късно. Трябва да преспи децата, трябва да приготви закуска сутринта. Тя си ляга най-късно и става най-рано. Сутринта да приготви децата на училище, тя става по-рано от мъжа си. Нейният телевизор е готвачката печка. Мъжът пуска телевизора, си гледа телевизора, сериала, а тя готви. Това не е нормално, ли? Но това е жената. Бог е определил. Обърнете внимание, брати и сестри. Да, слушането на радиото за нея, брати и сестри, да слуша проблемите на децата си, на съпруга си и на брати и сестри, наистина и да седи, когато тя трябва да почива. Тя знаете ли къде жената почива? Когато отиде
на магазина на опашката. Тя там се почива. Ако има народ пред нея за хляб, тя чака и там се почива. Като се върне вкъщи и започва отново да шета, да прави неща, които, брати и сестри, е казано от Словото на Бог. Днес, обърнете внимание, днес, денът на жената, трябва да бъде не веднъж в годината, а всеки ден да поднасяш цветя на нея. И днес вярвам, че има брати и сестри, брати, които поднасят цветя на сестрите. Нека Бог да ги благослови, не ги осъждам, но не веднъж в годината. Жената заслужава всеки ден, която се старава да служи на Бога. Вижте, връщате, веднъж в годината, всеки ден, тя заслужава това. Днес Бог да благослови всички наши сестри, да уважава семействата си, децата си, да грижа за децата си. И аз вярно мога да кажа наистина, честит 8 март на всички жени. И нека Бог да ви държи. Нека Бог да ви крепи, да ви даде сили. Когато наистина подкрепвате вашето семейство. И ние сме семейството на Бог. И аз вярвам, че Бог ще даде сили и дори на църквата да служим на Бога.